Zdravíte, já jsem Romado. Znači, nesem se mu dlouho dávno znám. Už tu si zkušel z Backa. Tak a tuka... Vlastně já ho snímám sám. Šubodil jsem s... sci-fi. To jsem se kazvá Matt Wolf, to ještě ještě mi je tyko. Jdeš ještě ještě mi, kolo, hajlem še, kada mi zapisva. A ma ne stala. I sako to snímám sa skinka, s nogu mi lagva, po princip mi lagva tolkova. И няма да правя сървайвал на Майнкрафт, отказах се, тъпа работа с някакво такова тъпо мислено, така. И сега тук ще играме на TNT Run в Ironcraft, аз ще дадам IP-то на сервера в описанието. Чакай да си направим една... А, между другото, аз виждам всички хора с дефолт скинове, защото имам някакъв бък. Трябва да дойде новата версия, за да ми се оправи, което е тъпичко. Окей, значи, Мадло. Мадлоук, ма! Кажи нещо! Окей, това става, само да кажа нещо. Така, ще напиша. Кажете... Хай... На Ютубата. Някой много ми е весело, не знам що. Кажете хай на Ютуб, я да видим дали някой ще каже хай на Ютуб. Чакай там да видим дали някой ще каже хай на Ютуб. Я пак да му напишем. А, някой ще ми напиша името. Аз между другото тук се казвам Дия. Тук фенчетата не са много бурни. Написах Кош от някакъв ми и каза името. Дия нещо. Нещо иска да ме пита явно. Кво? Зарежи ли тия? Ама чакай, пишат ми ко хората. Какъв ти е канала? Зарежи ли тия? Как ти дрена? Окей. Ама това са хора, готини хора. Аз с тия хора съм играл от дете, от 3 годишни съм играл с тия хора. Спомени. Мали. Окей. Ма може би или първо да си покажете в стичката. А между другото са не игра с Леонел, защото не мога да влизам в тяко сервер и след някой да е влезал с него вече. Много известен скин, вероятно. Окей, сега ще отида в Plot Home. Опа, написах друг главни букви, към тя шурупа. Плот. Хоме. Матлоу. Да. Изнимавай семената. Добре, значи и главите са такива. О, ма гледам какво да... Бле. Чакай, да вече съм акентиран. Що не ме чака? Ей, че ти имаш? Клоп ти имаме, батко. Гле, какво е да... Какво? Хайде бе! О, мага, браво. Фрем, фрем. О, мага, ай, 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 ай. Бък, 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 ай. Ага, главица, окей. Вижте, така. Добре, къщата явно ще я пропуснем. Warp. TNT. Мага. Добре. War. Опа. Waro. War. TNT. Run. Предполагам, че на никой няма да му е интересно да гледа как ми лагва Майнкрафт и само да се фукам, че съм някакъв много добър плеер, про нещо си там. Ема. Ту е. Положението. Нищо. Окей, Матлов, почваме. 6 секунди има. Аз не мога да почна да спринта, защото... Окей. Окей, окей. Това е как бък. Бъкче, бъкче. Що говоря толкова високо, ясно съм. В принцип това го правя само на клипове. И е тъпа работа. В принцип искам да снимам и с фейскам, ама не мога да намеря фейскам, а трябва мога да ми едете софтуер. Другото почва искам да покажем и ресторанчето и... Да, направихме си казино и ресторанче. Не, сутринта. Да, казиното беше сутринта, ресторанчето го направихме преди 2 седмици. Само че аз ще падна още едно ниво надолу. Не нива ли падна? Ей, аз се бори. Така. Така. Лесно, а не, също не е лесно никак. Защото... Матлов само е първото калипче, майче. Не, също не.
A se tebi snimaš i na, pa na Hagelim Shake-a, nali? Ono? Se tebi snimaš za Hagelim Shake-a, da tu še njegu snimaš už. No. Aha. No, posle njegu snima Big Quest, ne? No i što? Pojim si tam jedin klip. Top ti. Ako, kada je uvijek tarako? Kada bi koga? Ko? Ko je ba? Pojim si joj jezera prikrava od spektora. Кога бе? Скачих на него на някъде. Ама... Два да не е там, дето ти сложих една маска на Джони Пит и стърчаха космите. Да, това ли е? А? Да, за една маска. Много космати очи имаш, трябва си ги убил. Да, направо. Пърна за ниво. Добре, добре, добре. Добре. Ти направо мъжи. А, аз между другото, като играх, преди снимаме клипа с тебе, ето като играхме, като играхме, аз, я тук дойдох в края на стената, е тук. Мисля, опрях се до стената, и си седа и си подскачвам до стената, и аз падам нива надолу, на нива надолу и... Това ми... Какво е... Бъде, бъде. Това дойде някакъв на... А, между другото... Ако искаш после да пробваме и на сплит. Само че аз не мога да игра спли, понеже... В смисъл, не че не съм добър. Ти аз съм бейк вилан на пейнбол, може да имам. Да, ама ако сме тимнати с тебе, само защото... Ми е трудно само, в смисъл, защото... Нали, значи мишката, дето ме ударна с кабел, дето е. Я изпуснах от втори етаж на леглото ми. Уоу! Загубих. Загубих. Не, това ли пак мога? Самата лов момент победи, да. Последното ниво беше на всякъде в друг. Да, чакам, чакай сега, ще се спомня. Ау, арт, това. Ти антигън, защото малко ти пише само двамата. Ау. Сега говоря котин като цяло. Уарт TNT. Ако беше гън. Много бавно пиша. Това защото не е заради клипа, не съм си мога доста ударно. Не, че съм някакъв известен, дето има фенове, не знам си по-правил. Не е важно да си известен, за да снимаш Майнкрафт, все пак не. Това беше отделен въпрос. Това мога ще го кажа. Само да апна малко морковчи. Сега е готин, защото има много... Има... значи... 8 часа. Всеки път има... Има евент. Всеки ден. На нощните евенти па също поех, защото... Ходят много яки брони. Какво? 18 часа евент? Мадо, вичата. Ето, май няма да е никой. Ама... Ма чак и това не го пише админ, така че някаква вода си. Аз то сигурно от вчера, понеже Iron Cup стана една година. Годинчица. О, фара да играме с тебе и ще ги чакам другите бълоци да дойдат. Така да, това много ще пише. Да играме. Ето е ясно, че ще играме. Така, значи Мадолов и Ромадът са Катяко в Iron Cup, това е. Не, ма, ти ти се падни! Ай, добър ще падам. Ай, ще и да правим още клипове с тебе, Нико. Ай, скаш ли с Дани Ив, после да правим клипове? Кога викаш? Принца ми се бъгва. Ме ми се бъгва всичко. Кажи нещо, де? Казах прекалено много, ако питаш мене. Значи това клип, това клип, че не ви го препоръчвам да го слушате с слушалки, защото вероятно доста крещи. Доста високо говоря. Ей така. Епизод, че е епизод, как ви се подавам. Водени сме в София, майка. Това там тава е. Да, фак. Да, фак, странно, че това не е. Така. Нещо бучи, значи този стринка сме много хубав. Бучи много. Е, пак и спечели да е, да пребиваме с мок. Близни банан, че е близни банан. Кой е...
water na neje, keď jumpy water na neje, pod kuzinu, Matu? Ne me čuješ? Imaš problémy s neta? Mi sa tvojimi myslími pak. Ne me čuješ, to kaže. Napíši dá, ako me čuješ. Znaš ti zatvoro? Izvini. Hajde me batko. Zatvori ti, ajde sad tko je. Izvinkaj. Mustafa bebe. Ko? Pede. Matlov. Искрю да доиграем, ама. Что на лошадь тут? Окей, с братами. Что с сезонами туда? Избери. Отворила! Bat Matlow, otvorené. Dignilé. Mať česká mi sa kýbla. Matlow, Matlow. Kolik sa dá? Dobre, nezám komisť na sneteli, bežiť mali tvoje doši. A ešte jenom prvým ich toho času, máme už 4 minúty. Na toho sklinka sa sú ograničenie. Nemáš ty? Nemáš, nemáš. Iskši tam napravíme nejakú projekciu, ale nešto primárnu... nejakú servu, tak ich dám. Ja... Nemáme kom tam. Firecraft... Ko? Ja mne je Firecraft tu chodil na tej hre. Ne, tu nemám. Kako vykaš? Tako nemáš nemám Firecraft, čo tu imáme kom, tu kusí. Neviem, keď vy nejakú servu do vzdávame, ili tu kde igrám. Neko se vedu teda? Šop, mislim, to je, slišno. Ti ne li mi pokaz jedin da tu igraš na tamom daš neko tu gada malo? Da, no, tipo, zabilazo sam če neću uspirat. Aha. A veš što namerim? A, tam iskaš li se zdanje ih da igram? Ula? Tam iskaš li se zdanje ih da igram? Kako? Se zdanje ih da igram. Така, още 2 минути имаме за снимане. Така че аз мисля да се предам и само да направя едно... Също не, нали ще приемем втора част, така че... Добре. Айде беше! Да фак! Да фак! Така, значи след края на клипчето... Ще... О-о, падна. Ех, същия фейл направих! Леко, айде бе! Бъгъв в Майнкрафт. Сериозно. Добре. Поне аз един път да спечеля. Поправих, аз ми дам един. Само че е Матлов. Аре в наша не играш някакъв. Ама да, имам още една минутка, така че ще кажа чао и... Сега ще правя втори част. Чао, айде. Бай. Чао. Айде, дан.